Благодаря, уважаема госпожо Председател. Уважаеми колеги народни представители, уважаема госпожо Кирова, няма нужда да се събира подписка за друго извънредно заседание, при положение, че Народното събрание се е събрало. Говорихме го на председателски съвет и мисля, че това, което е споделил с вас господин Иванов, е добре да го сподели с народните представители. Няма нужда вие да ставате говорител, да успокоявате или да не успокоявате съответно българските граждани. Факт е, че има подадено заявление за 30% увеличение. Факт е, че има оттеглено такова. Факт е, че се мисли за някакво друго увеличение, но вече не е ясно какво. Ясно е, че от 1 юли ще има увеличение на цената и ясно, че до 1 юли вероятно няма да бъде конструирано следващото народно събрание или ще бъдат с тия процедури за избор на председател, които всички знаем от последните народни събрания. Няма по-нормално нещо от това днес да изслушаме господин Иванов, който разбирам, че има готовност да се яви, да отговори, да успокои българските граждани, да успокои народните представители, да успокои кампанията, защото ако това нещо не се случи от днес до края на кампанията, това ще бъдат спекулации, теми, с колко се увеличава тока, с колко не се увеличава. И мисля, че българските граждани заслужават да чуят от първо лице, а не от вашите разговори, които сте имали. Да, вие поехте ангажимент, но поехте и ангажимент да включите точката. Така че предложението ми е да я подложите на гласуване, да я припознаете, а вече ако народните представители не желаят да изслушат председателят на КЕВР, това вече си е отговорност на всеки един народен представител. Не мисля, че вие заслужавате да поемате и тази отговорност, така че молбата ми към вас е да подложите на гласуване. Това е наистина важна точка. За пенсиите, ако въпросът е решен, за тока все още не е решен. 30%, 20%, 10%, ако щете увеличение, е тежък шок за българските граждани и ние искаме председателят на КЕВР да бъде изслушан. Няма нужда от подписи, няма нужда от друго заседание. Народните представители, 180 човека са днес в пленарна зала и мисля, че са отделили от времето си да работят. Благодаря ви.